От Българската асоциация за здраве и фитнес алармират, че въпреки отварянето на залите, се очаквате да работят на загуба поне още месец. Казват, че ако исканията им не бъдат чути, са готови да излязат на протест. Разходите си фърчаха, разходите, което е дори за съкръщаване на хора, за задържане на хора, стари сметки за режийни. Искаме среща също с финансовия министър, искаме среща с господин премиера, за да обясним нашите аргументи, които са доста дълги и доста основателни. Още в първия ден струпване на трениращи няма. Повечето от клиентите дори предварително питат какво трябва да си носят и какви мерки да спазват. Инструкции получават и в самите зали. Спазват се, много добре обясняват на рецепцията, кое как трябва да се държим. Много добре се вършат работата хората. И се радваме, че можем постепенно да почнем да тренираме, да спортуваме и това е. Освен да си носят собствени кърпи и втори чифт обувки, е добре клиентите сами да дезинфекцират уредите, които ползват. По принцип трябва след всеки уред, който са използвали, те сами да го дезинфекцират, което тук малко е едно с две острията, защото, примерно, вие като дойдете да тренирате, не знаете предния, който го е ползвал и как го е дезинфекцирал и дали изобщо е направил това. И затова аз предлагам да се направи друго, да се дезинфекцира преди употреба. В фитнес залите се изисква да има 1,5 метра разстояние между клиентите, а при груповите тренировки е разрешено да се включват до 10 души максимум, само с предварително записани часове.